Добър вечер. Тази нощ и утре над източната половина от страната облачността ще остане предимно значителна и на отделни места, главно в югоизточните райони, ще превали слаб дъжд. Минималните температури ще са предимно между 5 и 10. На отделни места в Западна България малко по-ниски и там ще се образува слана. През деня в тази част от страната облачността ще се разкъсва и ще намалява и се очакват повече слънчеви часове. Ще продължи да духа слаб в Дунавската равнина и Източна България до умерен вятър. Минималните температури ще са предимно между 15 и 20 градуса. Над планините ще е предимно облачно, по билата мъгливо. На отделни места, главно в планините в Южна България, ще превали дъжд, а над 2500 метра сняг. Ще духа до умерен вятър от северо-исток. Над северо-западната половина от Балканите ще бъде предимно слънчево, а на юго-исток облачността ще се задържи значителна и там все още ще превали. В Западна Европа времето ще е облачно, дъждовно и ветровито. И много места в Норвегия, Швеция и Германия предимно слънчево ще бъде в Източна Европа, както и над по-голямата част от Пиренейския полуостров. Облачността ще се увеличи и на много места ще превали дъжд. У нас поне превали слаб дъжд, минималните температури по дални котловини около 2-3 градуса и ще се образува слана. През деня ще се затопли и максимални ще са предимно между 17 и 22 градуса. Във вторник сутрин на места в низините се очаква повече слънце около и след обяд. В сряда от северо-запад ще проникне студен въздух. Облачно и на отделни места ще превали. Такава прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!